Det tror jeg er god for nu. Чакай. Или ако искаш пък да пробваме директно назад. Не, не, така добре. Така, добре. Да направим така. Е, това нещо да се вижда. Е, добре. И става много ефектно, като се правят фигури. Не, но той не прави много. Не, той работи среда радостта. Е, така пробвай. Е, така. Леко е така. Според мен ще бъде приятен изгледа той. Не, ти има, аз знам го този изгледа, аз съм го правил много пъти този изгледа, това че сега и аз се двумем какво точно. Нищо е да... Така, и аз се замислих... Това, че това е малко сложно, тази батерия. Защо? Защото е голема. Това колко клетки? Не, пак е толкова, обаче самата батерия, виж, тук няма место. Това тук трябва да влезе отпред, това трябва да влезе, виж, това е много голямо. Neighborhood. This is. Ah, now, Stoyan, you take me one picture with a plane. Ah, no, probably. With mine. Yes. Please. I just want to put it on picture mode. It is on picture, I think. It is on picture. Okay, I will try. Open the. Yes. Той, той е най-красив, е така. Е така е най-красив. Даже е така. Другото, но само малко да дигне нагоре. Nose a little bit up. Nose right, perfect. Okay, thank you. I may try to take it in the air also. Vale, put on the camera. I put before. Ah. Let's test one hour.